И здравейте хора, аз съм Илина и първото ми видео, което ще направя и ще го кача в YouTube, ще е как да се направим на линшо грима. Мисля, че няма как да го направя едно в едно. Мисля, че ще успея да направя нещо. Първо сложим едно кремче. От мисля, че трябва да си го сложа. Добре. Добре. Сега един момент, моля. Сега да вземем един коректор. Правим едно такова като пилешки крак. И така един триъгълник тук и после запълваме триъгълника. Направим за същата страна. Правим от ей тук две точки. Тук също. Така отстраним носа. Тук не е задължително да си го сложиш, просто аз реших. Добре. Вземем един блендър. Хочем да блендваме. Добре. Сега ще трябва да си сложим очна линия, което на мен ми е трудно. Не знам, вашите очна линия се получи уникално, просто аз много не съм добра в това. Добре. Добре. Нека сега да видим от тази страна как ще го направя. Чакайте, мисля, че ще трябва тук отгоре малко да го попълним. Добре. Да, тук вече е време.
张牙舞爪健身操，祝您健康步步高！努力的。 Още малко точка. Разгели. Ами не точна линия е дебела, тази я прекарах. Въобще не я прекарах, но забравихме. И ще трябва една линия по средата. Да, сега тук. Трябва ни спера. Аз моите мигли съм си ги схабила. Ако вие имате мигли, трябва да си сложите мигли. Моите мигли да се втикат много нагоре, с това че сори. Добре. Къде е това нещо? Добре. Използвам това нещо, не знам как да обясня. Ето, с тази четка. Защо се личи, че червено? При мен е ужасно много червено. Хора, се че не съм сложила никаква пудра, пък на живо е ужасно много яко. Това аз тук съм бяла, там съм кафяво буквално от цвета ми. Добре. Сега ще вземам една четка и хайлайтер. Добре, хайлайтер. Не, той... Да, ма трябва така малко да се направим. Тя използвам много кафяво такова кремово цветче. Така. Трябва сега да вземем най-кафяво, както и да е, най-кафявият хайлайтер, който имаш, защото аз имам тук много. И ще направиш поне линия лека за сега. Добре. Перфектно. Сега ще използваме светъл и ще направим отстрани. Хора, тя има унички. О, има и цепка. Нека да почнем с уничките. Уничките ми на 100% ще са нищо. Ще трябва да направим уничките с молива си. Защо изведнъж съм толкова много долу? Става нещо.
Ужасно е тук. Обаче специално лунички ще отида да си купя по-светъл молив. Лунички на мен не ми отиват, просто защото тя е с лунички, затова. Пример ще вземем... Да, не ми виждате отвътре, просто е ужасно. И сега ще трябва да си направим цевката, което ще е сложничко за мен, не знам за вас. Нямам права четка и имам луда четка. Добре. До сега това е добре. Ми трябва... Нищо няма да трябва. Не искам принцип да стане нещо лошо, затова предпочитам просто така да направя. Учи си изведнъж. Това вече е добре. Направо няма да го размазвам, защото става последващ. Време за устните. Устните леко са... Разбирате, като нейния гланц никой не може да го направи. Аз едва това го прекарвам. Отгоре така. Трябва да минете и тази малка ленч. Този малък кръг е тук отдолу. Това долото няма да го броим, защото... Оу! Сори, майка ми беше извикала. Сега само отгоре. Защо само отгоре, хора? Защо? Защото... Ето защо. Мисля, че успях. Нека малко на слънцето. Хора, благодаря ви, че гледахте това видео и че бяхте с мен. Чао! И мисля, че ще е хубаво, ако ударите по един лайк.